dziękuję bardzo, po polsku będziemy rozmawiać. Musimy zobaczyć teraz, jakie prezenty będą, no weź. Najpierw zobaczymy, jakie prezenty. Odaros, Magier tu biega, Odaros. To się nazywa po polsku prezent. Zobaczymy od Raczuraczy, zobaczymy Traczko z PRS złotanego, żeby bezrobotnego. И тази година мислим, че вече трябва време. Отколе най-големите тарикат от фирмата 100 злоти пристигат, нека да е жив и здрав. О, специално за Коле, чакай малко, какво става сега? Чакай. Бати Гошо се нервира нещо? Ела тук, музиканта, пристигай на малко, Бати Гошо! Който ти остана, трябва да го оженим или да го омъжим. Трябва да изберем какъв е въпрос. Е много труден. Започваме нататък с големия дар от групата. От много и страшна групата бе удари 42 джапати. Господин Драпа, катата. 50 злоти. Нека да е жив и здрав. Изчакайте малко сега. Най-големият рекат, най-голямата симфоника, най-големият издрот от цялата компания, шефа на цялата маунта. Какъвта нарека? Леонардо да Винчи. Пристига 50 злоти от Леонардо да Винчи. Мустата. Така се нарича царство. Мустас. Умиткал се извинява и Жекуско чело. Коко. Това са най-големите шибаряци двамата. Нека да са живи и здрави. Чакай сега. Какво става тук, бе? Много разберете ми. Велито дал 50 злоти, нека да е жив и здрав. Търкам гелтек Истанбул, тери ели злота само суварал съм. Как се казваш така? Иво, дал пристига 50 злоти, от първаниста също пристига 50 злоти. От кого пристига още 50 злоти? От Паша пристига 50 злоти. Изчакайте 50 злоти, от Паша 50 злоти, от Митко от Италия манекенчето. Значи от най-големи боксер, той се казва, как се казва, бе? Сулейман Штангата. Как да забравихте се най-големи идиот, бе? Кънеско чао Осмая, извиняй, много да бъде извинен, също пристигна една 50. Не, сега няма да се обиждаме, наци цялата компания сте много готини, обаче аз един не видях да изкара една пара за музиката. Какво е това сега? Каква компания? И аз мога да се правя голям тарикат, ама като няма нищо на среща. Ареш! Коста,